Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където ще играем PropHunt, иначе казано Криеница. Преди да започнем, ако искате още подобни мини игри в Minecraft, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Подсещам ви, че днес от 20.00 ще бъда нажива в Facebook страницата ми, където ще играем GTA 5. И ще имаме най-вероятно евенти, така че не ги изпускайте, ще бъдат доста интересни. И също така да не забравяйте, че може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Добре, от един отбор ли сме? Не знам. Аз съм криещ се. Аз търся. Аз се крия. Your hider. Ами, аз търся. Имам моркове на бъдица. И ти се криеш, искаш да кажеш. Да, не, аз се крия, извиня. Яс. Какво мога да бъда? Не, какво направих? Десен бутон би трябвало да си смениш предмета. Омага, не ме оцелиха. Това моля го взема. Омага, не ме, отуби ме! Как бе? Аз го взех. Вича! Явно има определени предмети. Стой. Брат, ай му, ощупено. Къде си? Стой, бе! Какво бе? Жив ли си, ми кажи първо? Да! Добре, какво би бил Васил? А? Остана? Май ударих нещо. Това е много яко! Не яко! О, ето! Смърт! Какво направих? Намерих някакъв. Окей, аз съм жив си още. Не, монстър, разкарай се! Бляс. Колко време имам? Бляс. 3 минути. И 55 секунди. Това е много време! Брат, това е много щупено, тази карта е ужасна. Мисля, че знам какво ще бъда следващия път. Определено знам какво ще бъда следващия път. Добре, какво беше? Добре, аз се скрих! Това мръдна, мъртъв си. Абе, брат, пред си игра. Какво се случва? Айде! Убихаме! Какво беше? Кажи го! Въглен! Аз този път търся! Аз съм единствения търсещ! Аз съм Кирка, обаче. Айде, сам съм, виж, 11 на 1! Аз ти дадах жокерчева се, Кирка съм. Добре. И сега ще видиш. Сега ще ги изпотрепя. Тебе не убих! Аз съм щупен! Помислих, че убих теб и ми стана тъпо. Няма да ме убиеш мен, нали знаеш? Не съм толкова тъп, че да стоя на спауна. Ти не знаеш къде е спауна реално. Не знам, ама знам, че не съм близо до него при всички положения. Перфектно скривалище. Така. Или по-скоро да кажа пул перфектно. Добре, видях къде има един. Омага, няма да ме намерите. Няма да ме намерите. Между другото разбрах как се крият хората, така че не ги виждате. Да се виждам те! Къркане! Къркане! Знаеш какво ще дам още един за джокер? Аз съм диамантен кирк. Стой. И не съм се трансформирал и нямам намерение да се трансформирам за цялата игра. Виждате как ги къртиш тези неща. Между другото, как да скрият кай един сикшит. Някой ме стънна! Не съм аз. Всъщност как да се стънва? Абе, Васе, аз мога от другия край на мапа да те стънвам, бе, човек. Чакай, върни се при печките. Това е щупено! Убихте! Мизерник! Не мен, не силно бил мен. Още един убих! Видях къде се крият тия мизерници! Те гличват! Те се блъскат в мапа! Да, така се игра играта. Вие! Така, Васе, моля те, отиди пак при печките, за да те стъмна. Моля те, отиди при печките, да те стъмна. Мотни, че ще изкъртя нещо. Абе, брат, отиди при печките, да те стъмна. Така. Ей, тука също има. Ето бе, убиха го! Не! Аз го убих! Ти мен не убих. Как бе? Бях се скрил в него.
И като го другия го уби, ти се върна и почна биеш по мене. От нас двамата. Добре, аз имам три убийства. Добре. Добре съм бе, идеален съм, още двама човека останаха. Доста добре се справям. Абе, ти или приятелят, защото приятелят ти ме намери. Е, аз видях, че има някой там. Ама не го виждах. Аз за това те молех просто да се махнеш оттам, защото ти идваше към мен и ти искам. А, ти да се върна ми... Мале, колко си мазен. Айде! Спечелихме, браво. А, крия се. Не! Не! Пусна ме точно до търсещия! Помощ! Помощ! Айде, аз заминах. Рип. Не! Не! Много добро място. Нищо, поне ми е... Това ти ли беше? Не, чакай, не, не, стой! Не, чакай, спри, спри, спри! Маняй се, бе! Мол се, убивам те. Моля те, не бей. Е, сам, другия ще те убие! Не бей. Няма да убие. Не сте такива лоши зорове, нали? Айде, айде! Затварям си очите за тебе! За малко! Отивам да търся други! Мизерник такъв! Как ще си ти баш? Кажи ми, че това си ти! А, не, друг е! Видях пак някаква дръжка! Не! Умряхме! Не мога да се навра както искам, не мога. Аз не знаех как да стигна до мястото, където си бях нахаресал предния рунда, човек. Не знаех как да стигна до там. Ама умря ли? Да, уби ме някакъв друг дед беше с твоите крака и си към, че ти ме биеш. Не, аз ще казах, че ще пожара. Аз трябва да гледам надолу, за да не се хвърча. Ама, защо? Само тук има стенци си търсят, това е тъпо. Има някой до мен, Васе, виж ме къде съм, точно тук. Я? Точно тук има някой. Стой. Някаква дръжка. Този отдолу. Сърцето ми бие за тебе. А не отдолу, горе, горе, горе. Аз знам го кое, бе, знам го което го. Уби ли го? Убирай. Това го видях в началото още, не знам, браво, че не е. Браво, монстъре. Оли ви, че? Аз имам две убийства, остана само един. Ми просто карти малки материали. Ай как лагна. Аз се пиш как не сте го убили до сега. Айде, джи-джи. Така, аз се кри... О, аз съм предмет! Добре, аз съм предмет. Така, моля те, искам да се кача. Има един проблем обаче. Ако си предмет, не можеш да заставаш на два блока височина. Този какво търси тука? Я чайте малко. Знаеш какво си ми идея? А, то не можеш да е блокирано да се качваш там. Да. Аз ще съм предмет в, в предмета. Ами, добра идея. Това го правят всички. Не, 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 говоря ти. Брадва в меч съм аз. Само че... О, о, гърбят го, гърбят го. Изгърбиха го. Омага, това може би ще сработи този път. А има един под мен. Монстър, ти кво си? Монстър е. Няма да ти кажа, защото като те убият... С левия или десния бутон стъмваш? А, левия. Добре. Чай да мина на first person, да знам как да го треса. Този идва. Виждам един чушкопек, който ме доближава. Окей, аз трябва да се преместя. Удря всичко живо, видя ме, махам се, по-скоро може да не ме видя, обаче не исках да ме шляпва. Тъй, как мога да не се виждам толкова? Така, и е, сега заставаме тук отзад. О, перфектно, не, не излизай, букук! Който е от тук до мен? Стой си вътре. Аре бе, черен, стой! Тука виждам един до мен. Виждам му се дръжката. Мога, стой така, стой така, шуш, паси. Идва. Имам шанс. Някой ако ме спляска, така ще го стънна. Така ще го стънна. Стънни го, моля ти се! Умря ли? Звучи ми като мъртъв човек. Добре, това е много щупено. Айде отседем един рунд. 4 минути, човек, това е много тегаво. Картата е малка и няма много местенца за криене. Само двамата търсещите. Те са некадърни. Този идва. Ей, хака е тука. Оле, този е до мен. А ти ли си горе над мен? А, ти ли си под мен? Да. Ти какво си? А, златна брадва. Аз съм златна кирка. Ендър някакъв си. Той ли те търси?
Не можах да му види името. Един лилав. Не знам, аз просто се махам от тук. Виж, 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 виж! Ето това ти ли си? Златната кирка! Да, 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 съм, здрави! А, виж, тук има и тройка! Айде, влизай вътре. Оп, ето така. Братва му тика, ама там много сте се запушили, според мен. Да, да. Този идва, този идва, този идва, стой! Аз не виждаш се през това. Стихо, бе! Падна. Боже. Парти, парти! Да, да се махнем от тук. Къде, наляво или надясно? Ето тук, виж, тия гледа много опит. А, виждам, ама човек, аз нямам скелет тук за дъглите, тия не мога да играят. Така. Добре. Единът даже е левна, отказа се. То нищо спечелим. Отказах на човека. А, перфектната идея, погледни. А, абсолютно се виждаш. Чакай, чакай да се настане като хората. Чакай, оп. Виждаш се отпред. А и това златното много издава. Сега виждам ли се? Да, пак се виждаш. Сега? Назад. Назад. Е, то ми излиза отзад вече газето. Е, по-добре то, отколкото предницата. Е, да, по-добре, абсолютно нищо не се вижда. А, виж идея. Абе, под клима, виждаме ли се? А, виждаме се. Къде си, къде си, къде си? Ето ме, ето ме. 2 минути и 26 секунди, вече са двама търсещи, един умря. Внимавай. Добре. И двамата са на долният етаж. Абе, всъщност ние си виждаме зелените светлинки. Виждаш ли го моето? Аз твоето го виждам. Една зелена светлина отгоре, то това подсказва. А онзи там отиде да търси. Бързо при мен, бързо при мен. Виж къде съм. Оп, ева тук. Намериха приятелчето ли? Виж какво им намерих тук. Виж какво хубаво скриваще. Къде си? Чакай, ти какво си? Аха. Златната кирка. Аз май не се виждам изобщо. А ли се където беше? Монстър, беги! Омага. Пича ме изгуби. Къде си, бе? То още тук. Избягах. Аз избягах. Моля те, не ме виждай. Има един под мен, един срещу мен. Опина си, днес. Виждам го, виждам го, виждам го. Тръгна на друга страна. Къде си, монстър, не? Ами при зелените емералдни блокове. Ами аз съм при едни зелени емералдни блокове. Я скочи. Скачвам. Ти отдолу ли си? Е, на горния етаж съм. Слизам долу. Ева на първият етаж при Сергея. Чакай, чакай, чакай! Сега съм до Стивито, аз съм до Стивито, само че горната част на Стивито. А, тук се намерихме трима истински хора. Четирима. Един го тролва! Тролва го, не можеш да го убие! Човек, това е кадърен! Чакай! А, не! Чакай, къде го тролва? А! Чакай, Ами те го намериха, обаче не можеш да го убият, чакай! Виж! Стъмна го, мисля, че. Да, стъмна го! Пича не знае какво се случва. Да, това исках да кажа. Внимавай, другия е за тебе! Айде. Ама ме, чакай, той е по-бърз от мен. Да, изгърбите. Ти, че е по-бързо ли? Ма знам, че ме изгърби, аз мисля, че не мога да ме хване. А, чакай да ви убия малко. 30 секунди, аз ще оцелея! Нещо стана, нещо стана, а пича ме стънна. 4 на 4, 4 на 4, 3 на 5! Въй! Въй, 2 на 6 монстъра ги изгърби! 10 секунди! Монстър, виж ме, ето ме, здравей монстъре, здравей! Не знам какво си, ама не мога да те намеря в момента. Айде! 3, 2, 1, GG! Ами до тук ще приключваме с днешния тип, това ни беше първо криене или поне не съм играл доста време и наистина бях забравил как си играе тази игра. Все пак се получи доста готино и обмисляме идеята с монстъра да направим един проб хънт в наш сервер с много хора. Много хора, които познаваме и те също снимат и по този начин ще можем да съберем различни гледни точки и да направим един уникален клип. А вие ако искате да гледате такъв клип, щупете лайк бутона, за да минем 10 000 лайк, абонирайте се за канала, за да не изпускате мое видео. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до утре!